Πάνω τα πόδια! Σούπερ σι, σούπερ σι! Δεν μπορώ να τα δω. Έλα, Λάζαρε! Okay, 4-10 to your right. Βαρπίσα να διάσω. Κόσο τι χω, άτακα. Γκαζά χω. Face front, this way. Quarter 10 to your right. Quarter 10, face front. Double biceps. Натискай краката, Йове, натискай ги! Дръж по него, браво е! Супер си, бе! Браво е! Давай ти си! Хубаво по него, а така! Стягай краката, натискай ги! Side chest. Давай, давай, казаху! Корема! Стой така, браво е! Turn to the back, back double biceps. Още на заре, а така! Изпачи гърдите ко! А така, а така! Дай, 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 дай! Turn to the side, side tricep. Корема, още, още ръката до. А, така, дръж, дръж, газа ху. Дъмълз и тази. Супер. Дай краката, здраво ти си ги. Да? Ела, Лазаре, маме! Дръж релакса, Йовко! One more time. Double bicep. Давай! Натискай, здраво, да! Last turn. Side chest. Стой там, а така, стой там, дай! Корема ку! Браво е! Turn to the back, back double bicep. Давай, здраво, здраво завърти, а така! Браш! Last break. Turn to the side, side tricep. Корема ху, ръката назад отдолу още. А, така. Abdominals and thighs. Ръката не забравя, че си ги здраво! Здраво ти си кръка! Relax. If the music band is ready, 1 minute, pose down. Давай, муси, давай! Yeah.
Okay, thank you guys. Ready for your free closing. Thank you.